Ти още се карат. Плясно. Браво. Трябва буквално така да се да знаеш. Майко, ако ще ми криниш. Ева, ти куче снимай! Няма ли да махаш с ръцете? Как да съм сериозен, брат? Ой си, как да съм сериозен? Не, си излезе, моля те. Моля те, брат. За какво го изкаркам? Как да съм? Тук гледаш, нали знаеш? Баш в камерата. Не, брат, къде е камерата? Има време. Има време, но то съм млад. Какво топ? Има време! Даже няма нищо общо с това, къде прочетах. Малко като стихотворение го казваш. Тихо, тихо е. Има време за всичко, няма да бързам. Не е това. Да. опитай. Не, бе, смисъл. Сега да не изгонем, ще успея. Може да пробвам сам. Не се връща вече веднага, бе. Има време. Забрах. И се чува дишането му, колко е тежко, бе. Нямаш време да седнеш, да си починеш. Не е така. Седнеш да си почи. Да биеш ръка. Хайде тихо. Трябва да си... Бата заради ми се светна. Тихо. Бата, ти какво казах? Нямаш време. Бате! Колко време го бата. Не бал съм, не му казвам повече. Да. Бала! Сега има още един. Особено в интернет и в България. Позволяваме да ни влезне... А докато снимам трябва да пише пауз.